Стойо Иванов в действие. Серия 1, сезон 1. Много е важно мастица да има. Екзотермална заварка или екзотермична. Както искате, така го наричайте. Зачистване на земният кол. Следва зачистване на земното въже. Щях да кажа мълния защитното. Ако не доходят към края на концепция. Добре, добре, какво към кароцарския или към средния? Към края на концепция. Добре. Имате ли нужда от съдействие? За момента. Поставяне на графитеният кълъп. Една от основните задачи на операцията. Нагоре малко. Твоя край надолу. Далечния. Северния край надолу. Да. Готово. Кълъпът е поставен. Следва зареждане с... Как се казваше сместа, забравих. В този отвор. Господин Иванов в момента слага пластина, която използваме за дъно, но която се стопява много бързо. И образуваната лава се стича надолу към съединението. Виждате, това е нещо с подобен цвят на тротил, но това не е тротил. Това е термит. Термит, така наречения. На дъното е и така наречения запалител, който възпламенява цялата смес. Готово. Ами и господа, затаете дъх, защото следва кулминационният момент. Стойо Иванов тръпне в очакване. Вижда се, че леко потреперва, но това не е от студ, защото сме в пустинята Атакама. А това, виждате, Валтер 405, с който възпламенява, и това беше великолепен фойерверк, така наречения конфет. Виждате отблизо какво се получава. Стойо, засечваш, хората не могат да видят. Изчакваме 20 на секунди, за да може всичко да е окей и лавата да изстине. Зачистваме, възползваме се от времето, което чакаме, за да зачистим главата на така наречената матричка, защото като изстине става доста трудна задача.
Можем вече да отворим челюстите, за да видим какво се е получило и дали мисията е успешна. Виждате, това наистина вече е една майсторска заварка, дами и господа. Просто си личи дългогодишният опит. Това вече не е много професионално с този профил, но имаме си и чук. Тук на обекта имаме и чукове, колкото да е странно. Доволен съм от постигнатия резултат. Дами и господа, Но все пак не трябва да забравяме. Хигиената е признак на култура. не хвърляй по камерата, ако може. Графитът е едновременно много здрав, но и много крехък материал, който трябва да се служва с много внимание и любов. Любов към графита, любов към молива, любов към диаманта. Аз мисля да приключвам това видео, защото вече станахме скучни. До следващите термични заварки.